Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Майнкрафт да разгледаме. Както сте видяли от заглавието и в момента виждате зад мен, ще разгледаме един доста интересен мод. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. И също така, ако имате затруднения в училището, мога да ви предложа сайта Уча се. Защо ви предлагам него ли? Защото в Уча се, вие се учите докато сте на компютъра, на телефона или независимо пред каква идея техника. Не се изисква от вас да четете, а просто да гледате забавни клипчета и заедно с тях да се учите. Така че линк към техният сайт също ще може да откриете долу в описанието. Преди да разгледам днешният мод обаче, искам да се върна малко назад и да видим кои модове разгледахме в предните епизоди. Разгледахме ето този тук, който добавя едни доста интересни неща в къщата. След което преминахме към един мод, който добавя наистина много впечатляващи неща. И си имаме звънец. И след това дойдохме на ето този чисто коледен мод. Днес обаче съм ви подготвил нещо толкова впечатляващо, че и трите мода, сляти в един, няма да бъдат толкова брутални, колкото този. Драги зрители, с голяма усмивка искам да ви представя модът DecoCraft. Този мод разполага с толкова много предмети, че и цялото село да обзаведа с различни, пак ще ми останат. Та затова аз претнах три къщурки и сега ще ги разгледаме. Нека започнем с първата къща. Отпред може да видите една пощенска кутия и кофа за буклук. Когато влезете, първото нещо, което ще забележите е ето този син килим. Отясно съм добавил рафтове с книги, които изглеждат брутално. Тук имаме едно диванче, на което можем да си седнем и да си релаксираме. До него имаме една раница, а на масата погледнете само какъв сладкиш съм сложил. Мале, само като го гледам и ми потичат лигите. Имаме и готина стъклена маса, която мога да си направя колкото си искам голяма. Както виждате, имаме още книги, отгоре още един рафт с книги. Тук имаме стенен часовник, готини столчета и прозорците са просто брутални. Погледнете, мога да отварям прозорците и да ги затварям. Това е уникално. А има прозорец голям колкото цялата стена. Не знам как да го опиша това. Уникално е. Тук имаме телефонче, което няма да използвам обаче. След което с голямо удоволствие искам да ви покажа банята. Тук имаме вана, в която можем да се цамбурнем. След което отгоре имаме душче. Тук съм добавил една луна с звездички, а отсреща слънце. До вратата веднага виждаме кърпа. До нея имаме четки за зъби. Тук имаме сапунерка с сапунче, една мивка, туалетна и казанче над нея, като можем да си сядаме на туалетната и естествено да не забравим туалетната хартия. Това, хора, беше първата къща. Нека погледнем към втората, но преди това имаме няколко интересни неща отвън. Както виждате, тук съм добавил един човек, който да ни продава сладолетче, а отстрани вкусни сокчета. Давай ми шоколадо веднага, иначе ще те убия. Тъй като реших това тук да бъде фитнес, добавих една сода машина, след което вътре във фитнеса естествено имаме тъмбели, имаме бягаща пътека, боксова круша и лежанка. За жалост обаче нито един от предметите не е използваем, така че седят просто за украса. Та след като разгледахме фитнеса, е време за малко забавления. Преди това обаче можем да изтеглим малко кинти от този декоративен банкомат. Тук имаме едно кошче, което сложих просто за декорация, а в тази къща се крият адски интересни неща. А именно игрална зала. Както виждате, имаме билярд, имаме аркадна игра, имаме джаги. Тук съм добавил един шкаф, ето така за украса. Отсреща имаме джубокс. И тук имаме един ретро компютър. Ахо! Мале, презисках, включих противопожарната система. Това ми изкара къла. И сега преминаваме към последните неща, които искам да ви покажа. Именно ето този стълб, който можете да си го направите колкото си искате висок. Също така може да го завъртате и настрани. Абсолютно всеки предмет може да си го завъртате на която си поискате страна, което е готино. Ето така, виждате, може настрани, може и малко по-настрани. Естествено, на върха на стълба може да си добавите ето такова нещо. След което отзад виждате тази кучешка колиба, има и по-малка. А в задния двор съм опънал няколко палатки и съм сложил две дравца. Ето така, да си седнете и да си говорите цяла вечер. Аз съм забрал да добавя огънче, но вие може да си сложите във вашия лагер. Както казах обаче, модът разполага с адски много предмети и няма как да ви ги покажа всичките.
Това обаче, което може да направите, е вие да си го свалите и да си го разглеждате колкото искате. Линка мога да ще оставя долу в описанието, а аз от тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!